В Западна Европа сумарното работно време трябва да е не повече от 48 часа. Според КНСБ обаче в България достига до 56, при това в сфери на икономиката, където не би трябвало да има непрекъсваем процес на работа. Особено в търговията, независимо, че се работи и в събота, и в неделя, което е вредна практика за някои държави, справка Швейцария, някои други държави от Европейския съюз, там няма непрекъсваем процес. През нощта магазина не работи. Отделен е въпросът, че има магазини, които имат денонощен режим. Но той самия, обективно този режим не е непрекъсваем. Обективно. Той е по волята на собственика. И ние трябва да редуцираме възможностите, които нашия закон предоставя и чрез които фактически се уврежда работника, тъй като тия възможности не са съобразени с международните актове, по които България е страна. И тук не искаме нещо ново като права за работниците, искаме България да спазва своите ангажименти по тия актове. Според официалната статистика, стреса на работа е отговорен за 50% от болничните, както и за 30% от текучеството по фирмите, като загубите за бизнеса се изчисляват на около 140 милиона лева на година. Друг основен проблем за така наречения бърнаут, който хората посочват, е, че 40%, това е пак от по данни на проучване на Националния статистически институт, 40% от работещите не знаят какви точно са очаквания към тях от страна на работодателите. Тоест длъжностните характеристики, които, нали, всеки трябва да има, когато започва работа, те се правят само за да изпълнят някои от случаите се правят само единствено за да изпълнят изискванията на закона, те да бъдат регистрирани. От там нататък човек не знае какви са неговите ангажименти, какви са неговите задължения и какви са конкретно неговите отговорности. Тоест всеки работещ е работещ за всичко и всяко едно време не знае, нали, какво ще искат от него като дейности, като резултат. Това объркване също е една от причините за стреса. От КНСБ поставят на дневен ред и въпроса с въвеждането на правила за поведение в социалните мрежи по отношение на фирмите и служителите, които работят там. Ето защо хората имат предложение в рамките на диалог между работещи и работодател да постигнат взаимно съгласие какво е окей да се публикува, какви са препоръките и какво специално да не правят в Фейсбук с оглед грижа за тяхната безопасност, безопасността и имиджа на колегите, както и имиджа на самия работещи, съответно, който рефлектира пряко върху имиджа на самата фирма. След като приключат обиколките в страната, от КНСБ ще направят анализ и ще изготвят списък от мерки, ако е необходимо и предложения за законодателни промени.